Здравейте, аз съм Маргарита от Макта за чиста храна. За тези от вас, които изгледаха и коментираха предишното видео, ако е интересно, могат да дойдат да видят какво се случва с нашите ягодки в оранжерия. Елате! Може би след около 2 дена ще имаме първите ягодки. Но нещото, което забелязваме, че има мравки. Което означава, че имаме други гости, непредвидени, и се оказваме прави. Предвид малкия обем ягодки, ще действаме по по-мързеливия начин. Реших, че по-лесният начин, който мога да се справя с лесните въшки, е да използвам олеомикса, който използвам за цветя. И ще пробвам. Олеомикса всъщност е масло от ним и ледено масло, за да прилепва по-добре. Често казано, в ягоди до момента не съм го прилагала, само в цветя и разсъди, но там видях, че доста добре контролира листната въшка. Сега ще го изтествам и в ягоди, за да видим какъв ще му е ефекта. Утре ще проверим дали се е справил. Така че, на който му е интересно да остане да изгледа видеото. Довиждане за сега! Здравейте! Преди няколко дена напръскахме с олеомикс, тъй като видяхме, че по нашите ягодки има листна въшка и решихме директно да действаме с готовия разтвор, тъй като е по-лесно директно за напръскване. И сега ще проследим какво се е случило с листната въшка. Ако ви е интересно, останете да видите. При нас има отлична ефикасност олеомикса. Допълнителен съвет, който може да ви кажем е, ако използвате различни видове масла, като инсектициди в култивационни съоръжения, прилагайте ги в по-хладните часове. А сега ще отидем да видим под микроскопа реалния ефект на олеомикс върху листните въшки.